Така, добър ден, дами и господа. Днес какво ще желаете, какво ще обядвате? На ваше разположение съм. Специално да. Да, господата са след бурна вечер, разбирам ви напълно. Да, Тези път ние сме с енергия. точно така, вие сте заредени с енергия, позитивно, точно така. Точно така и сега. Лятното меню ние вие го знаете, умствено, кажете го, какво избирате? Компот от малини, с един зрял банан и 50 грама материца. Защото банана задължително трябва да присъства. Значи банан е задължителен, разбирам ви. Да. А мътеница от коза или от крава с един рог? От бик. Добре, биловска мътеница предлагаме, дами и господа.